Здравейте хора, аз съм Свилен и това видео ще е информативно. В него ще говоря по три теми. Първата е защо имам нов канал, втората е какво стана с стария и третата е Friends SMP. Нека да започваме. Първата тема е защо имам нов канал. Преместих се на друг лаптоп. Моя се развали. На Свилен Дроб си забравих паролата. Всичко стана много зле и просто реших да си създам нов канал. Втората тема е какво стана с стария ми канал. Казах ви до някъде, забравих си паролата. И в стария ми канал нямаше разнообразие, имаше само Майнкрафт. То не е, че сега казвам, че няма да е само Майнкрафт, но ще има малко Roblox. И в този канал също така ще правя How to Build, а Гари ще си прави там ще си прави геймплейовете на Майнкрафт. И третата тема е Friends SMP, какво стана с него. Значи сервера беше прекратен, защото аз не можех да го хоствам. Тогава имах много слаб компютър, както знаете. И още не мога да го хоствам. И Гари не можеше да го хоства, нито един мой приятел. Просто се отказахме от него и се разбрахме с Гари той да спре геймплейовете, аз да спре How to Build. И защо името на канала ми е така? Защото просто си го направих и после си написах името е така рандом и после си поразговаряхме с Гари какво да правим и решихме да направим тази идея, която беше най-добрата, защото имаше три начина: или да си изтрим профилите от YouTube, или да направим никакъв профил, или просто да не снимаме и да не или такова. Или да направим общ профил, и за нас най-добрата идея беше да си направим общ профил, защото ще има разнообразие, той ще снима на Roblox, аз също на Roblox, може като си купя CS, ще снимам и на нея, ако има възможност ще снимам и на PS2. И сега ще ви кажа още една тема, по която аз се избрах. За сега няма да има клипове, защото нямам време и така, почва училище, трябва да си сменям очилата, трябва да си купувам раница и т.н. А добрата новина е, че в тази раница ще има GoPro, с което аз ще правя влогове. Ще имам още един канал, който ще правя влогове. И ако случайно отида в Сливен, ще направя влог с Гари. Това беше главно от клипа. Да ви е харесал. Ако е така, можете да ме подкрепите, като се абонирате за мен. Също така, като оставите един лайк и като напишете положителен коментар. Това беше от мен, ще се видим в следващия клип.